Кой си ти? Че? Сине, кой е той? Сине, кажи ми, кой е той? Алла, бисмилlah. Какво се е случило? Как година на марка? Коя е тя? Тука. Она е вещица ли? Сега ще оправя! Хей, вещица! Алла, бисмилlah. О, не! Сине! Алла, бисмилlah. Да, какво искаш? Ти ли си джунгъл? Не! О, не! Какво е това на детето? О, не! Добре ли си? Добре ли си? Да, разбирам те. Да. Како? Да. Кой ме вика? Кой ме вика? О, не, моите брат се събуди. О, не. Како ме писа? Къде не те виждам? Пиленце мое! О, не, къде ли го виждам? Брат, чуваш ли гласа му? Еми, ти чуваш ли му гласа? Как не? Чакайте втора част! В моя канал е Дамеда.